42 глава. Ново пътешествие. Нели, можеш ли да изброиш всичките ни пътешествия от Фаюм до тук? Мога. С тези думи момичето издигна вежди и започна да брои на пръсти. Така, от Фаюм до Хартум 1, от Хартум до Фашода 2, от Фашода до теснината, където намерихме Кинг 3, а от планината Линде до тук 4. Така, няма на света друга такава муха, която би могла да прелети такава част от Африка. Хубава щеше да е тази муха без теб. Той се засмя. Муха на слон, муха на слон. Но не Цеце, нали Стас, не Цеце. Не, отговори момчето. Една доста мила мушица. Доволна от похвалата, Нели завря нослето си в рамото му и попита. А кога ще започнем петото пътешествие? Когато ти си починеш и когато аз науча хората, които обеща да ми даде Кали, да стрелят. А дълго ли ще трябва да вървим? О, дълго, Нели, дълго. Кой знае дали това няма да бъде едно от най-дългите ни пътешествия. Но ти ще изкараш и него благополучно, както всякога. Трябва. Наистина, Стас постъпваше както можеше, на това пето пътешествие изискваше големи приготовления. Предстоеше им да се впуснат отново в незнайни краища, където ги тепнеха всякакви опасности. И Стас искаше да се предпази от тях по-добре, отколкото можеше да прави това досега. За тази цел той обучаваше в стрелба с ремингтони 40 млади войници Вахима, които щяха да бъдат главната въоръжена сила и нещо като гвардия на Нели. Повече стрелци той не можеше да има, защото Кинг носеше със себе си само 25 карабини, ако не те 15. Останалата войска щеше да се състои от 100 вахима, както и от 100 самбуро, въоръжени с копия и лъкове, които Фаро обеща да даде, и присъствието на които щеше да премахне всички затруднения из пътя през обширната и много дива страна, населена с различни племена самбуро. Стас смяташе, че от хвърчилата, пуснати от планината Линде и из пътя насам, ни едно, навярно, не е могло да прехвъркне през планинската верига, която обкръжава Баса на Рок. Затова трябваше да се лепят и да се пущат нови, защото сега вятърът би могъл да ги отнесе далеч през пустинята, може би и до самия океан. Тази работа той трябваше да наблюдава сам, защото Нели знаеше превъзходно да лепи хвърчилата, а Кали се научи да ги пуска, но нито един от тях не умееше да напише върху тях това, което трябваше. А Стас считаше това за много важна работа, която не биваше да се пренебрегва. Тези занимания им отнеха толкова време, че едва след 3 седмици керванът беше готов да тръгне на път. Но в навечерието на деня, когато трябваше да тръгнат, младият крал на Вахима се яви пред Стас и като му се поклони ниско каза: Кали отиде с Бейби чак до водата, където плава големи лодки на белите хора. Стас беше трогнат от това доказателство на преданост, но реши, че няма право да взема със себе си момчето в такова дълго пътешествие, във връщането от което никой не можеше да бъде уверен. «Защо искаш да дойдеш с нас?» – попита той. «Кали обича великия господар и Бейби». Стас сложи ръка върху къдравата му глава. «Аз зная, Кали, че ти си добро и честно момче. Но какво ще стане с твоите поданици и кой ще ги управлява без теб?» Амтана, брат на майка на Кали. Стас знаеше, че между негрите има борба за власт и че тя ги привлича така, както и белите хора. Затова, като помислим, каза: Не, Кали, не мога да те взема. Ти трябва да останеш с Вахима, за да ги направиш добри хора. Кали върне се при тях. Амтана има много синове. Какво ще стане, ако той поиска да стане крал и реши да остави престола на твоите синове? Какво ще стане, ако той поиска да стане крал
и да остави престола на своите синове, а придума войниците да изпъдят теб. Амтана добър, той не прави така. Но ако го направи, тогава Кали иде пак на голямата вода при великия господар и при Бейби. Но нас няма да ни има вече там. Тогава Кали седне до водата и плаче, плаче. И две големи сълзи заблестяха в очите му. Стас не знаеше какво да прави. Много по-добре е за теб е да останеш, каза той най-сетне. Много по-добре. Но в този миг влезе Нели. През тънката рогоска, която разделяше стаите, тя бе чула целия разговор. Като видя сълзи в очите на Кали, започна да ги изтрива с пръщетата си и след това се обърна към Стас. Кали ще дойде с нас, решително каза тя. Охо, малко засегнато отвърна Стас. Това съвсем не зависи от тебе. Кали ще дойде с нас, повтори момичето. Или няма да дойде. Нели изведнъж тропна с краче. Аз искам. И веднага силно се разплака. Стас я погледна в недоумение, като не разбираше какво стана с това всякога добро и мило момиченце. Но като видя, че тя изтрива с двете ръчички очите си, а с отворените си устни ловеше като птичка въздуха, той бързо завика. Кали ще дойде с нас? Ще дойде, ще дойде. Защо плачеш? Ей, че си лоша, ще дойде. Виж как се заинати, слушаш ли? Така и стана. Чак до вечерта Стас го беше срам за своята слабост пред доброто мзимо, а доброто мзимо, като постигна своето, стана пак тихо и послушно и нежно, както винаги.